Здравейте! Аз се казвам Мария Ковачева и днес ще бъда вашият преподавател. Сега заедно ще направим музикалната главоблъсканица от вашите учебници на страница 56 и 57. Който няма учебник, може да си приготви тетрадка и химикал, за да си записва отговорите и да ги изпрати след като решим главоблъсканицата. Ако сте във вашите онлайн учебници, изберете джойстика, който е до вашия урок. А ако не сте в онлайн учебниците, може да използвате тетрадка химикал и да си записвате отговорите в днешната главоблъсканица. Те трябва да изпълним задачите, като за всяка изпълнена задача ще получим буква или препинателен знак. Трябва да завлачим буквите, като запазим точните места от таблицата. А сега нека започнем с главоблъсканицата. Задача номер 1. Трябва да проследим динамиката в музикалния отказ. Дали се променя? Нека чуем. Отговорите отдясно са с възможност за избиране. Можете да изберете този, който смятате за правилен. И нека завлачим първата буква до цифра 1. Задача номер 2. Трябва да напишем заглавията на три патриотични песни и да изпеем една от тях. Ето тук в тези бели полета можете да нанесете заглавията. Следващата задача е номер 3. Трябва да определим дали е бързо, умерено или бавно темпото на музикалния пример. Отново в полето може да запишете вашият отговор. Преместваме буквата и минаваме към следващата задача. 4. В каква последователност прозвучават оркестрите? Нека чуем примера. Отговорите се намират в... Отговор ще откриете, когато отворите лилавото кръгче.
От дясната страна са цифрите, които са подредени спрямо поредицата от изпълнения. Избирате цифра от поредицата произведения, които чухме сега, и я пренасете към сините квадратчета в левия край на прозореца и оставяте в това квадратче, което смятате, че отбелязва правилният отговор. Нека минем към следващият въпрос. Въпрос номер 5. Трябва да запишем какви нотни стойности се съдържат в примера. Отговора си може да нанесете в бялото поле ето тук или да запишете във вашите тетрадки. Следващия въпрос е номер 6. Кривомели скок в мелодията от задача номер 5. Между кои тонове? Продължаваме нататък. Има ли в мелодията от задача 5 повтарящи се тонове и кой тон се повтаря? Следващата задача е номер 8. Трябва да изпеем българска народна песен. Задача 9. Кой български народен танц броенето е неравномерно на 4 с удължен последен дял? Отново избираме лавото поле и тук имаме възможности за отговор. Избирате правилната и отбелязвате. Трябва да повторим ритмичните примери. Може да си оставите химикалките или моливите и да се подготвите за ритмичните примери. Браво на вас! А сега продължаваме напред. Номер 11. В каква последователност прозвучават различните видове хор? Отново отговорите ни са в лилавото поле. Нека чуем пример. Oh!
цифра при правилен отговор, който смятаме, че е. Следващият въпрос, който е номер 12. Трябва да изброим клавишни музикални инструменти, които познаваме. Следващият въпрос е номер 13. Трябва да отмерваме метрума на музикалния пример и да запишем в кой размер е. Отново отговора записваме в бялото поле или в нашите тетрадки. Нека го чуем. Продължаваме напред. Въпрос номер 15. Коя от групите музикални инструменти не участва в състава на симфоничния оркестър? Духови, струнни, ударни или клавишни? Отново записваме отговора в бялото поле или в нашите тетрадки. Въпрос номер 16. Трябва да напишем три имена на композитори и техните произведения, които харесваме да слушаме или да изпълняваме. И стигаме до последната задача. Трябва да слушаме, отмерваме и отбележим в каква последователност прозвучават народните танци от музикалния пример. При повторно прослушване трябва да изиграем хората, които знаем. Нека чуем примерите. И това беше нашата последна задача. Пожелавам ви успех и дано избираме и последният знак, който трябва да поставим в нашата загадка. И откриваме, че отдолу е написано тайно послание и то гласи: писането на музика е бързо и лесно. Надявам се и за вас да е така. Това беше всичко от мен за днешният урок. Довиждане!